Уважаеми гости, уважаеми колеги преподаватели, скъпи абсолвенти на випуска 2011. Всяка церемония е запомняща се, защото тя отбелязва успешния край на един етап от живота на човека и поставя началото на нещо ново, желано и търсено. Тя е повод за осъзнаване на трудно извоюваните постижения, миг да се насладим от удоволствието от добре свършената работа и постигнатата цел, да усетим магическата сила на сбъднатата мечта. Въпреки че всеки човек, който завършва университет, може да опише своята алма матер по различен начин, всяко едно поколение на завършилите висше образование споделя един общ опит на постигнатите цели. Древната традиция повелява, че образованието е акт на преподаване от вашите преподаватели и получаване на знания от всеки студент. Дали това е от изток или запад в света, първата стъпка в областта на образованието е да се усвоят знанията, които са били преподавани по този момент. От гледна точка на студента може да се каже, че това е етап, когато получавате натрупаните знания. Животът и обществото са непреклонни със своите изисквания и целта на всеки един от нас е да се справи с тях по най-добрия възможен начин. Вярвам, че всеки един от вас, който днес е тук, е достигнал до определена степен на мъдростта на знанието. Усетила силата на това знание, светлината в душата по пътя на личното си усъвършенстване. Защото древната мъдрост казва: сцентия е лукс, знанието е светлина. В своята 20-годишна история Международно висше бизнес училище изгради и притежава академична общност от над 8300 възпитаници, включително тези от вас, които сте днес тук в тази зала, 629 абсолвенти от степените магистър и бакалавър. Погледнато в житейски план, това означава, че вече обучаваме и децата на нашите първи възпитаници от първия ни випуск. Вярвам, убедена съм, че всеки един от вас, от абсолвентите на випуск 2011, има неограничена възможност за своето бъдеще. Някои от вас ще бъдат активни в компании и правителствени офиси, други ще открият своето бъдеще в науката. Надявам се, че няма да загубите мечтите си през целия дълъг и щастлив ваш живот. Не забравяйте насладата от този момент, защото трябва да ценим всяка секунда, най-вече успеха от справянето с предизвикателствата, от допира с голямата визия на бъдещето. Випуск 2011, кандидати за степен бакалавър и магистър, поздравления за вашите постижения. Нека да живеете живота си в светлина, защото основният дълг и мисия на всеки един от нас е да открие своето призвание и да го следва през целия си живот. Бъдете благословени випуск 2011 на добър път! Уважаеми колеги, драги гости, скъпи абсолвенти и родители! Аз винаги свързвам тази церемония с един по-скромен акт, който ние всяка година правим с новопостъпилите студенти. Аз помня повечето от вас, когато преди 4 години, някои преди по-малко години, за пръв път се срещнахме и аз така бях мотивиран, въодушевен от тези любопитни, ентусиазирани погледи, усмивки, радост от това, че вие сте се присъединили към едно училище, което дава своя принос, качествен принос в системата на нашето висше образование. Тогава, ако някой от вас си спомнят, аз казах, че сигурно ще се видим и пожелавам на всички да бъдат все така бодри, усмихнати и ведри, когато си връчваме дипломите. Както виждате, този момент настъпи. Аз се радвам, че всеки един от вас е имал по време на следването радостни моменти, трудни моменти, но вие сте ги преодоляли. И аз отново искам да се присъединя към президента госпожа Гайдарска и да изразя благодарността, но по-скоро вашата благодарност към колегията академичната, без която ние няма как да постигнем тези знания, умения и най-важно нагласи, които да ви правят причастни не само към това
вие да сте едни съвремени, добре владеещи и знаещи теорията и практиката на управлението, икономиката и различните приложни области, но и да бъдете една особена част от едно семейство. И това е, ако мога да кажа, специфичното, което отделя нашето училище от другите университети, защото вие сте част от една атмосфера и както се зарадва днес, вие изразявате по един непринуден и искрен начин, имате една нагласа, едно разбиране за начина на постигане на целите в живота, които, съм убеден, ви правят конкурентно способни и ни вдъхват надежда, че вие ще бъдете успешното начало в нашите промени в управлението, икономика, бизнеса и целия живот. В заключение, отново изключително се радвам, че днес имаме едно присъствие на хора, готови, ентусиазирани, решени да постигнат това, което техните семейства, те лично желаят и най-важното, че желаят това да го постигнат заедно. На добър час и успех!